Здравейте, уважаеми зрители! Предаването е Фолклорна трапеза, а аз съм Дарина Гачурова. Днес в отреденото ни време ще си говорим за празничната трапеза на Андреев ден. Знаете, празникът се чества в чест на Свети Андрей и неговата дата е 30 ноември. Както повечето църковни празници, и Андреев ден е свързан с последователността на сезоните. В народните обичаи той символизира началото на зимата. Затова е малко странно вярването, че от този момент нататък денят започва да расте, макар и с колкото зърно. На места у нас дори се нарича 30 ноември Едрин ден или Едрей. Сега, нека освен с разказ да се потопим в празника и чрез първото музикално изпълнение за днешната ни среща. Хайде на хорото! Oh,
вече казахме, а и то е очевидно, че Андреев ден се намира на прага на зимата. Това обяснява и повечето обичаи, изпълнявани на деня. Всички те се въртят все около надеждата за по-лека зима, за запазване на реколтата и щедра предстояща година. Зърнените храни като символ на плодородието са на особена почит на обредната трапеза. Вечерта преди самия празник се приготвят ястия от боб, леща, жито, булгур, царевица или пък всичко, което се сее на полето. Всички в къщата трябва да опитат в тях. Дава се дори на домашните животни. На сутринта част от сварените зърна се хвърлят в комина, за да станат високи посивите. Днес нашият екип ще спази кулинарната традиция и ще ви разкажем подробно за всеки един от изброените продукти. Стана вече ясно, че това са добре познатите ни варива, използвани традиционно в българската кухня. Започваме с фасул, може би най-разпространения вид от семейство бобови. Фасулът е биологичен вид растение от семейство бобови. Родината му е Южна Америка. Пренесен е в Европа по времето на великите географски открития. До края на 16 век е разпространен във всички държави на Стария континент. Днес той се отглежда в целия свят. Съществуват над 200 вида боб. Най-често семената на боба имат бобриковидна форма и са в бял цвят. Срещат се жълти, черни и дори пъстри. Заради изключително високата хранителна стойност, бобът е сред най-предпочитаните храни. Изследванията показват високо съдържание на белтъчини, въглехидрати, вода и дори мазнини. Той съдържа витамини от групата Б и С. Бобът е едно от традиционните ястия на трапезата на Андреев ден, но с това не се изчерпва присъствието му в кулинарните традиции на българите. Ето още информация кога и как се приготвя боб. През дългите постни дни българите често са варили и варят боб. Но и не само през пости, защото той присъства на трапезата ни често. Има го и в делник, и в празник. На 4 декември празнуваме Света Варвара. В народните представи светицата е покровителка на децата. Тя ги предпазва от шарка. За да предразположат Света Варвара, на този ден жените готвили различни варива, едно от които задължително боб. Друг празник, който изисква на трапезата да има боб, е 24 декември, бъдни вечер. Тогава, наред с другите постни ястия, се поднася и боб в гърне. Тук е вложена вярата и надеждата за по-добри идни дни. Както набъбват зърната на боба, така да нараства всичко през годината. Тук трябва да си признаем, че не само в празници, но и в делници едно българско домакинство не може без боб. Ето защо днес решихме да ви предложим една традиционна рецепта за приготвяне на боб. Вижте я! Сега ще покажете на нашите зрители как се приготвяте боб в овчарци. Защо избрахте точно тази рецепта? Еми да покажем какъв боб правиме. Този боб при нас се казва манастирски боб, понеже е чисто посен, нема в него влажни неща. И първо изчистваме боба, от да нема някакви, нали, там буклуци из него. След това го натопиме, измиеме го хубаво и го слагаме в съд, в който да се вари. Първата вода изсеждаме, след това слагаме другата вода. И като поври малко боба, слагаме кромит. След кромида слагаме 4-5 чушки от сухи чушки от низа, които са нанизани предната година през летото и съхнали са. И след това слагаме морков, слагаме накрая домат и джоджен. Всички тези продукти домашни? Всички продукти са домашни. Всеки си произвежда в село Овчарци, кромит, боб, чушки, домати, моркови, всеки си произвежда, всеки си има вкъщи. За днешното предаване имаме помощници. Те са от ансамбъл Горнополска песен, наши добре познати приятели. Ще ви помоля да се представите за зрителите. Значи казвам се Бойко Дончев. В момента ще участваме за направата на манастирския боб.
Казвам се Кирил Манов, също се участвам за направата на манастирския боб и после ще го питаме. А каква е ролята ви в ансамбъла? Еми, изпълнител и на тарамбука, нали... Ударен инструмент, тарамбука. Вие? Казвам се Живко Славков и аз искам да помогна да направим този манастирски боб. И музикант съм, певец съм към групата, помагам и добри отношения сме така, поддържаме си приятелските взаимоотношения и сме доволни. С какво започва приготвянето на манастирския боб? Най-напред с изчистването на боба. Имате ли обичай да го кисните? Ми да, по-добрият вариант е да се накисне предварително, за да може по-бързо да се свари боба. Следва да го поставим. Да. Да. Има ли правила при поставянето на боба? В студена вода обикновено се слага, за да не се получи обелване на самия боб и да останат обелтите и другото да стане неприятно. Ето нещо ново, което научих. Добре, сега да отидем до котлон. Да. Имаме готовност, вече сме до котлоните, да поставите тенджерата с вода. Виждам, че не е пълна. Да, не е пълна, защото трябва да е малко вода, да е хладка, за да се сложи боба отново да набъбне. И след като заври водата, тя се изхвърля и се слага вече в нова вода, за да може да се остави да ври. Нека да поставим боба. Технологията по приготвянето на боба, какво включва в момента, да уточним, тенджерата е на печката. Да, тенджерата е на печката, сега предстои да се надробят морковите, кромида да се надроби, доматите да се надробят, да се наситнат. Колко лук се слага в боба, това количество, което показваме сега? Значи 4-5 глави се слагат кромид. Нали, и се нарезва на ситни парченца, за да може по-лесно и по-бързо да оври. Доматите също по възможност да са на по-ститни резненца, по-хубаво остава. След това, нали, като се сложи в тенджерето, се слага и солта. И накрая вече, дето се казва, слага сминдуха и за букет на самия манастирски боб, както го казваме, се слага джоджан. Много джоджан се ражда и е много добра и предпочитана поправка за... Особено за боб. Ансамбъл Гонополска песен е съставена още през 1962 година и от тогава до сега вече 52-3 години съществува. Сега ансамбъл е с нов състав. Има приемственост при вас, това да. Прави впечатление още на пръв поглед. Има и по-възрастни, по-млади, има и деца. Вие сте ни от редовните участници в музикални празници Еврофолк. Колко години станаха, откакто се познаваме? Вече 10-12 години откакто се познаваме. Много сме доволни от организаторите. Напредна ли боба, докъде стигна, да проверим? Да, би трябвало вече да се... посварил малко боба, да вземем морковите, томатите и кромида да занесем и чушките. И да ги поставим в тенджера. Да. Господин Кацарски, какво се случи до този момент с нашия боб? До този момент боба завре и сега при завирането на боба слагаме кромида, слагаме чушките. Това всъщност да уточним е втората вода на боба. Да, която... това е втората вода, понеже първата вода като завре я изсадихме и сложихме друга вода. Сега кромида, морковите и чушките слагаме. Това са сухи чушки. Да, сухи чушки. Нижите си ги... Да, нижеме ги на везеници дома и след това откъсаме от везеницата и слагаме в боб. Какри боба, уха е ароматно. Да видим какво се случва под капака. Боба вече е готов. Слагаме му сега червен пипер. Това домашен червен да, пипер? Да, домашен червен пипер. Ние си го правиме. Дома ръчно си го правиме. Некои го мелят на мелница, некои го чукват така в един съд, който се казва при нас кутел, направен от череша. Издълбано и е направено и с едно желебо и го щукват и много е вкусно. Но трябва да са много сухи чушките. Да, много сухи чушките. Трябва да са изпържени даже в фурната на печка да ги спържат, да са корави и като се щукат стане много хубаво. Така сега? Сега слагаме домати. 2-3 домати сме
Разбира, слагаме доматите. Може би маничко трябва да се изчака. Да, и да сложим и джоджана и приключваме с подправките. Само джоджан слагате, да, от зелените подправки? Да, от зелените подправки само джоджан. Не може всеки да се слага в чинията. Джордж. Манастирски боб. Необходими продукти. Килограм и половина боб. 5 литра вода. 4 глави кромит лук. 3 моркова. 5 сухи чушки. 2-3 домата. Джоджан. Темата на фолклорна трапеза остава Андреев ден и по-специално трапезата на този празник. След боба следва да ви разкажем и за царевицата. Тя е друга характерна за празника храна, но преди това ето нещо любопитно за празник Андреев ден. С него е свързано народното вярване, че мечка е изяла вола, с който свети Андрей е обработвал нивата си. Разгневен, той уловил звяра и го впрегнал в раото. От тогава се вярва, че свети Андрей е повелителят на дивите животни, се явява пред хората, яхнал мечка, за да прогони зимата и дългите нощи. В тази връзка, когато се хвърлят зърната в комина, се изричат думите: «Нати мецо, варен кукурус, че да не ядеш суровия». У нас наричат Андреев ден още Мечкин ден, а сега нека да се посветим конкретно на царевицата. С особена почет към царевицата са се отнасяли инките. В деня преди засаждането й на площада пред храма на Слънцето се събирали огромни тълпи. Рано сутринта в тържествената тишина се чували 3 равномерни удара на меден гонг. От широко разтворените врати на храма излизали жреците,
с бели одежди, като носили над главите си блестящ царевичен кочан. На колене, с протегнати към слънцето ръце, хилядната тълпа запявала песен, славеща божеството, което дава храната, а в центъра на площада девойки започвали танц, символично представящ сидбата. Царевицата е добър източник на витамините B1 и B9. Внася в организма най-вече минералите фосфор и магнезий. Тя е с ниско съдържание на мазнини, не съдържа холестерол. Царевицата има много ниско съдържание на натрий и е добър източник на витамин С. Ценни здравословни качества притежава царевичната коса. Изсушена тя се използва при чернодробни и жлъчни заболявания. Притежава кръвоспиращо действие, резултат от наличието на витамин К. Ефективно е приложението и при цистит и хронични възпалителни бъбречни заболявания. Традиционни национални ястия, приготвени от царевица, са румънската и молдовската мамалига, българския качамак, грузинския хляб и редица други. Царевицата може да бъде отлична целогодишна добавка към най-различни родни и чужди ястия. Замразена или консервирана, тя се вписва отлично в различни салати, гарнитури, пици, супи и основни ястия. Царевицата може да бъде консумирана в чист вид. Тя е незаменимо лакомство, особено през лятото. Приготвя се най-вече варена, но има отличен вкус и печена. От царевица се произвежда брашно и нишесте. Царевица се използва и за производството на растително масло, маргарин. Любими на мнозина от нас са и белите пухкави пуканки. Присъствието на царевицата в празничната ни обредност е много засилено. Смятам, че ще ви е интересно да видите и това видео. След празника на Богородица, царевицата се нарежда сред основните празнични ястия на 30 ноември, Андреев ден. За да не дрява реколтата, в навечерието на празника стопанката слага на огнището и вари в ново гърне жито, царевица, боб, леща и други. На 12 декември Свети Спиридон в Пловдивско домакините не ронят царевица и не варят на огъня леща, боб и грах. В противен случай се вярва, че по тялото излизат пъпки и цирей. На 20 декември Игнажден при обичая полязване стопанката подава на плазника решета с най-различни семена в него и го кара символично да сее наоколо. През това време той нарича «Нека да се роди много просо, царевица, ечемик и пшеница». В източна България на Игнажден заграждат с въже или червен мъжки пояс всички кокошки на двора и ги захранват обредно с варена царевица. Следва бъдни вечер, 24 декември, преди да започне угощението, стопанинът поема с две ръце обредния хляб и го повдига високо над главата си, като благославя за богата реколта. Непременно споменава да се ражда и много царевица. Едва след това разчупва хляба. Важен символ на плодородие в българската народна обредност имат и пуканките. Много често те присъстват както на самата трапеза, така и върху калпаците на коледарите, на сурвакниците и сурвакарите, на сватбеното знаме върху празничните краваи. Но и от ракия, от това кафе е горчиво. Сама я
русанке, какво да правя, да сторя, какво да правя, да сторя, борчове да си изплатя. Продам русанке, конче ми пари не струва. Деца да продам русанке, децата ми са милечки. Съм решил, русанке, тебе на пазар да продам, тебе на пазар да продам, борчове да си изплатя. До тук във фолклорна трапеза стана дума за две от традиционните за Андреевден храни – побът и царевицата. Сега нека да научим повече и за житото. В последните години диетолозите приоткриват дивото жито, наречено лимец. Той е хранил хората още в неолита. Днес пшеницата е основното хлебно растение в света. С пшеничен хляб се хранят 70% от човечеството. Културата е разпространена по цялото земно кълбо. Биологично активната част на зърното е зародишът, който съдържа всички вещества, необходими за развитието на растението. Обвивката на зърното е многослойна. Два външни слоя и вътрешен слой, който има способността да набъбва. Именно вътрешният слой е ценен със съдържанието си на белтъчини, мазнини, минерални вещества и много витамин B1. Житото със своята висока биологична активност и хранителна стойност повишава работоспособността, изостря зрението, засилва растежа на костите и заздравява косама. Също така подобрява регенерацията на тъканите. Сварено, житото може да се комбинира с прясно мляко, мед, ядки, като бадеми, орехи или лежници, или да гарнирате с плодове. В християнските традиции житото се използва за безкръвна жертва. От него се прави брашно и се пече хляб, символ на тялото Христово. В народните обичаи съществува обред разхвърляне на житни зърна. Това се прави на почти всички празници. Целта е да се предизвика плодородие и берекет. Ритуалът се изпълнява и за здраве. Варено жито се приготвя при поменалните обреди. Обяснението тук е, че така живите измолват плодородие и здраве от починалите си предци, които са свързани с подземното царство и живителната влага. Обредните хлябове се замесват за всеки един обичай от българския празничен календар. Интересно е тълкуването и на космическата подредба и връзката й с житото. Смята се, че съзвездието Ралица, народното название на съзвездието Орион, Господ го е поставил на небето, за да знаят човеците как да се ползва раото. Звездите символизират урача, раото и двата вола, впрегнати в него. Чести ракойки, Магделе, я ге са. Yeah.
начня. Следващото ни предложение в този брой на фолклорна трапеза всъщност е следващото задължително ястие на празничната трапеза на Андреев ден. Говорим си за булгура. Този път няма да ви разказвам за него, а направо ще ви предложим рецептата. Здравейте! Здравейте! Нека да се представите първо. Казвам се Пенка Николова Стефанова от село Върбица, община Горна Оряховица. Днес ще приготвите десертно ястие пред камерата на фолклорна трапеза. Да кажем първо какво е то. Ами, това е булгур, се казва. Произвежда се в градината. Наше производство е от бяла царевица, пролетно време, сейми, озрява, август, обираме я, после я слагаме в ермомелката, смиламе я, измиваме я в 2-3 води, заваряваме вода и се сварява. Едно време хората на село са го ползвали като десерт за сватби, за кръщенета, за гости. Нямало е такива, както сега има сладкиши, пасти, торти. Това е било традицията на селото. Сега продължавате да си го приготвяте? Да. Този булгур в купичката домашен ли? Да, домашен е. Наше производство. Какви продукти включва като цяло този десерт? Ами, включва булгура, сол, захар и масло. Това е всичко? Да. Бързо ли става? Ами, става така 15-20 минути до половин час. Водата трябва предварително да е завряла. Да, завряла е водата. Сега ще сложим... Булгура е измит три пъти. Да, три пъти. Много хубаво. Може да започвате, да покажем как става. Две лъжички сол. И малко отгоре. Трябва ли да набъбни предварително да се остави мокър булгура или не е необходимо? Не е необходимо. Измива се и веднага се ползва. Щом заври водата, се слага. Какво е особеното на този десерт в неговото приготвяне? За какво най-много трябва да се внимава? Еми най-много трябва да се внимава да ни загори, да ни кипни. Да стане хубаво. Бърка ли се постоянно? Бърка се, да, бърка се. Напредва приготвянето на булгура, започна да се сгъстява, да набъбва. Започна да се сгъстява и още малко ще стане. Може ли да покажем на зрителите как изглежда в момента? Да. Малко по-едър. Да. Кравето масло и захарта кога се поставят? По-към края. По-към края. Активно вре булгура. През цялото време го наблюдавахте, бъркахте. Да. Сега какво, доволна ли сме? Ами вече е готов булгура. Сега трябва да му сложим и захарта и маслото. До тази гъстота трябва да, да бъде. Да. Добре, нека поставете следващите продукти. От кога го знаете това ястие? От кога? Ами това ястие, от как съм тука на село и
моята свекърва го е правила, моята майка, и от 7 години винаги в нашата къща се прави. Обичате го? Да, обичаме го и децата, и сина ми, като си дойде от София, и дъщеря ми, и други. И моите съселенки тук на читалището ги черпя с такъв булгур. По поводи? По поводи, по Коледа, по бабин ден, като се събираме в читалището. Трупата, която състава наше, се изявяваме, ходиме. И жените също много го харесват и те казват, вярно е, казвам, едно време така, по сватби, по кръщенета. Как се сервира булгура? Булгура се сервира в малки чинийки. Аз имам спомен от свекърва ми оставени чинийките, които някога са сервирали. И тук ще сипим и ще видите как. Това ли са чинийките? Да, това са чинийките. От много време. Даже са на моя мъж от баба му. От свекърва ми, от нейната свекърва останали, сега пък аз ги ползвам. Мисля, че е достатъчно. И сега можем и да сервираме. Когато постои, той ще се сгъсти още. Да, още ще се сгъсти. Нещо допълнително слага ли се на булгура или можеше така в чест? Само в такъв състав такова съдържание ми казвала моята свекърва. Не е необходимо да се овкусява допълнително? Не. Сърдечно благодаря за това, което показахте пред камерата на фолклорна трапеза. Вероятно на зрителите е харесало видяното. Желая ви живот и здраве и все така да сплотявате колектива и семейството. Много благодаря за това участие към нас, към читалището, и вие бъдете живи и здрави. И пак заповядайте в нашото село. Сладък булгур. Необходими продукти. 1 кг булгур. 2 литра и половина вода. 2 чайни ложички сол. 200 грама краве масло. 300 грама захар. Thank you.
от варивата, за които бяхме планували да ви разкажем днес, остана само лещата. Тя също е сред храните, задължително приготвени за Андреев ден. Смята се, че лещата е сред първите култивирани от човека храни. Лещата е важен и много стар продукт, познат и уважаван от най-дълбока древност. С нея е набелязан една от първите измами в библейската история на човешкия род. Заради паница леща Исав продал първородството си на брат си Яков. Родината на лещата са планинските райони на Средна Азия. Предполага се, че оттам е пренесена и култивирана от древни семитски племена в долината на Тигър и Ефрат в Египет, а по-късно и по цялото Средиземноморие. Според Херодот и Теофраст, тя е била любимото ястие на древните египтяни. Зърната от леща са открити в гробницата на фараон Рамзес II. С основание може да се предполага, че владетелят приживе е имал специално отношение към това ястие. Тя била също добре позната в Гърция и Рим. В Атина я смятали за храна на простолюдието. Вергилий пише за нея като стока, която се търгувала в големи количества. А Плиний я описва като растение, което се сее пролет и есен. Зърната от леща са открити в развалините на Троя и Помпей. През средновековието в писмените източници лещата често се споменава като основна храна на много монаси. С нейна помощ те са извършвали своите постнически подвизи. В различни данъчни документи от 16 и 17 век лещата присъства сред земеделските продукти, облагани с данък. Това означава, че тя е масово отглеждана и често е присъствала на трапезата. А присъствали на трапезата съвсем естествено преминава и в фолклора. Има няколко пословици за нея, които я представят като нещо хем дребно, хем съдбовно и важно. По-добре своята леща, отколкото чуждата кокошка, се казва на човек с прекалено амбициозни планове. Цапна като сокол в леща, така се усмива същия този човек, когато се е провалил. Обичам те като леща на Великден е друга много разпространена пословица.
Днес темата на фолклорна трапеза бяха най-разпространените в България варива, а причината беше наближаващия Андреев ден, чиято празнична трапеза включва именно изброените в този брой на предаването ни храни – боб, леща, жито, булгур и царевица. Разбира се, могат да се приготвят и други, като грах, ечемик, просо и нахут, според семейните вкусове. А сега се налага да се разделим, но преди това ще ви поканя да бъдете наши зрители и през първата седмица на декември, когато ще излъчим следващия брой на нашето предаване. До тогава, приятели!